Tic tic tic. Какво стана? Що на Вико? Бебе? Да. Падна. Ето го, Оли. Ама са. Видео. Бай, какви облаци има. Ало. Ало. Сега снимам на лорка балони. Върка балоните за окраса, но направим се с C200. Те после балоните пукат, остават топки, нали? Колосване. А, тук има, тук стават комари. Значи тук се раждат комари. Джорджин чили. Е, нело. Губим фокус, губим фокус. Не на фикс.